Пускам. Пусни го. Давай, давай. Здравейте. Това е най-първото клипче на канала Бух. За колко си купил тост? За 10. За 10 долара. Да. Неща така. Така е. Говориш бе, пич. И така, ето къде почваме. Преди да почне клипа, искам да ви кажа. Така. Значи. Ето. YouTube. Това е нашия канал, чакай. YouTube. И искам да ви да се абонирате и всичките клипчета. Така, значи, добре, мерси. Пуснах я, бе. Аз съм чул, че е много страшно между другото. Чакай, че е малко оф кадър. Как да я направя сега? Опа. Какво правя? Ти гледаш, нали? Гледам. Аз съм споделил екран, защото просто да видиш. И така. Абе, мисля, може да ми купиш. Аз нямам пари в Steam. Ама като ми дадат и майна сам трябва. И ще видим, може. Ама трябва да може с колата. Ти тъпли си. Добре, би за ме. О! О, мъгъ! Човек, аз ти казах, че тази игра е страшна, ама... И докато не забравя, защото това клипче няма да е много дълго, само така леко интродукшън за сериите и... О! Не, не, не. Не знам дали ще мога да издържа с тази игра. Стиска локомотив по един. Аз за какво съм ти звъннал и да ти споделям екран, като ти само ще ми разваляш клипчето? Но аз ти казвам не, но съм завършил. Извинете, аз си пада малко. Верно ли бе? Леле, какви са тия изроди в тази игра? О, мърка. И така, нали, това ви казвам, че наистина искам да ви харесате клипа и да ни пишете в коментарите долу, защото единствената причина, която аз правя клипчета е за вас, хора, и вашите коментари ми топлят душата. И моля не без хейт. Нали може? Ама гъва е! Аз се казах, че не мога. Ай, давай.